Ваня Цветанова е баба на 6-годишния Явор, който е преболедувал бронхопневмония и днес е изписан от болница. Преди да се стигне до хоспитализация, дълго време детето е имало грипоподобни симптоми. Кашицата беше нещо страшно дълбоко, болезнено, с повръщане. За разлика от другите респираторни заболявания, водещи при грипа са не толкова хремата и гърлото, а по-скоро общото състояние на пациента. Това, което забелязваме, е, че с много висока температура, това са възрастни и малки деца, които идват с температура около 40 градуса, внезапно и остро начало, така както е характерно за грипните вируси, превалират пробите, които са положителни за тип А. Тези пациенти от възрастните, които сме вакцинирали, макар и контактни на болни внучета, не са се разболели, което означава, че ваксината им действа. А грипната вълна тепърва предстои. Навлизаме в най-активната фаза на разпространение на грипния вирус. Това не е нещо неочаквано. Знаете, че всяка година, точно в този период от времето, и в Европа, и на Балканите, и в България, започва активна циркулация на грипни вируси, постепенно заболеваемостта расте, за да стигне до епидемични стойности. Обикновено в края на януари, началото на февруари, предполагаме, че и тази година няма да бъде много по-различно. Здравните експерти са категорични, че ваксината срещу грип е най-добрата защита. Това, което ще кажа, е този, който не се е вакцинирал, не е късно да се вакцинира, особено пациентите на и над 65 годишна възраст трябва да се наблегне на покачване на имунната защита. Независимо, че навънка може да е хладно, трябва да се отварят прозорците, да се проветряват помещенията, да не седиме в задимени, в помещения, в които не е влязъл чист въздух, да проветряваме частичко, да обвързваме повърхностите с влажна кърпа, за да няма да вдишваме прахоляка, който се е настоил върху мебелите, да взимаме повече и плодове, зеленчуци. За новините ОНР, Вероника Янкова.